машина, пилотирана от капитан Георги Йорданов и Илия Пройков, ще извършат точно това, което Райна Касабова е извършила през далечна 1912 година, хвърляне на позиви. В момента това са поздравителни картички. Моля за вашите аплодисменти, дами и господа. Поздравителни картички към всички вас, приятели на авиацията, по повод 100 години от първия плавен полет. Това е наистина толкова емоционално, а Ан-2 изглежда на фона на всички останали модерни машини като емоционален спомен от миналото, но въпреки това знам, че активно се използва парашутисти, скачат от него. Точно така, изключително надежден и с нисък разход на ресурси е тази машина. Захвърляне на парашутисти, обучение на пилоти на транспортните самолети, преди да се качат на модерния Спартан или Пилатус. Те преминават през Ан-2. Не е чувал за думата компютър и съвременни навигационни средства, сигурно. Всичко е в ръцете и главата на пилота. Хубаво да има такива самолети и от време на време точно да си припомним откъде сме тръгнали, на какво сме летяли, ние човечеството, за да знаем докъде сме стигнали и да продължаваме нататък. Връщайки се към годините от преди 100 години, годините на Балканската война, ще отбележа и, че България има още една голяма единица, а именно, че за пръв път държавен глава, световен държавен глава се качва на самолет и това е Фердинанд, тук в България също. Тогава според мен не е имало разделение на самолетите, бойни и граждански. Ако трябва да бъда точен, Бони, това се случва тук в Пловдив, един вид въобразната авиационна столица на България, и то става на балон. Фердинанд се вози на балон по време на панира в Пловдив и решава да се сформира аеропланното отделение. Пригответе вашите фотоапарати. Сега или никога, да. Ан-2 отново специално хвърлям картички за всички вас, уважаеми дами и господа, гости тук на открития летателен ден по повод 100 годишнината от първия боен полет за българската военна авиация.